22,16 на 100 избирателната активност в Пловдив град отчетена към момента. Най-много избиратели са упражнили правото си на глас в район Централен, а най-малко в Източен. Постъпилите сигнали за нередности през целия ден са 12, но по думите на председателят на районната избирателна комисия те са били несъществени. В една от секциите е имало проблем с машинното гласуване. Само на едно място е имало проблем в район Тракия, където двама избиратели са се опитали да гласуват с машината и на двамата е дала грешка, не разпознава магнитната карта. След намеса на техника и два пъти рестарт е разпознала магнитната карта, на третия път вече машината нищо не е успяла да разпознае. Така че с протоколно решение на ЦИК машинното гласуване в тази секция е преустановено. Интересно, имахме една секция, в която се запали инсталацията в едно от училищата, но всичко е установено, отработен е сигнала, техник се е намесил, пожарна е била на място, така че няма проблем. Избирателната активност в Пловдив област достигна 21,56%, съобщи председателят на 17-ти РИК Дарина Тодорова. Правото си на глас в 17-те общини са упражнили 62 435 души. Най-висока активност е регистрирана в община Куклен, а най-вяло към този момент е гласувано в община Раковски, където до урните са отишли 16,7 на 100 от избирателите.